Айде първия там. Айде там. Мамо, дръжти ме да. Тихай. И после като минем, като се избере, ще я чупа и ще я... Добре. Ай, тогава. Виша? Трябва да мини през краката и да я търкулна. Да. Ама е, Там на платното. Айде. Той Денис ще ти я държи и после да се прави. Един е детето, един е питата. Айде, започва. Айде, ба. Самолет, чакпак, микрофон. Да пляскаме ли? Какво да правим? Няма, чакай да ни я оплашим. Тъй ли? Ето, Сузана е тя там. Сузи, махай са. Сузи, ела тука. Сузи, ела тука, Сузи, ела. Ела тука, Сузи, ела. Чакай, ма. Ела, айде, ела. Дръж ми я да и мини това. Айде, Ще отиде на пари. Браво! Браво, детето! Браво! Айде, Махам ли? Не, добре е там, остави го. ама да. Сузи, бягай. Да може да си избери, да. Сузи, ела тука, Сузи, ела. Айде, баба. Айде, баба, ела. Айде, бъде си избери. Мели, Айде, Иле. Ела да пред. Иле. Стъпвай, пристъпвай. Да му бани самолета, да ми стане сюрдеска. Айде, взимайте. Какво ще вземеш, баба? Айде, взимай. Ще я сега да си избери. Чарпак, не е пак пътля. Остави то черпак. Иде има. Микрофона ще е. Ето е, то ще стане певица. Браво! Браво! Браво на детето ми. Друго, какво ще си вземеш? Чакай да си избереш за другата ръка. Айде избери си още нещо. Какво ще вземеш друго? Айде, мамо. Но леле. Това си е доволна ли? Ай, вземи нещо, мамо. Виж там, тук. Какво ще си вземеш? Ади! Айде! Той, еми. Ади! Няма нещо, че на това. Заведа. Какво ще пееш? Ади! Чипи, чапа! Викай, Айде! Викай! Почвай да пееш! Пустай го, че да се снимаме, да? Не. Дай, бабо, дай. Не. Ето нещо да си го държи, ела да се снимаме, айде. Няма нищо и Сузана да дойде. Какво да правим? Тя си е, нали? Фамилията. Фамилията. Ади, я чекли съм, просто добре съм, чакайте. Ади, Ади. Аделче. Ади. Ади.